Здравословни ползи от яденето на череши. Черешите са богати на витамини от различни групи А, Б, витамин С и П, желязо, калий, натрий, магнезий, калций и фосфор. Хранителните качества на черешите са големи и на това се дължи подобряването на процесите в организма и работата на мозъка след консумацията им. Черешите съдържат кумарини и оксикумарини, които нормализират съсирването на кръвта. Консумирането на череши укрепва и стените на кръвоносните съдове. Това се дължи на антоцианините и каротиноидите. Черешите се препоръчват за намаляване на кръвното налягане при хипертония и за намаляване на синините. Черешите също така са добър източник на желязо и помагат при анемия. Черешите помагат при болки от подагра и ревматизъм, тъй като съдържат салицилова киселина, която притежава обезболяващо действие. За подобряване на перисталтиката помага пък целулозата в черешите. Те са много подходящи и при дисбактериоза на червата. За по-добро отхрачване при кашлица яжте по 200 грама череши всеки ден. За предпочитане е да се направи компот от череши и да се пие, докато е горещ. Имайте предвид, че компотът трябва да е без захар. Черешите са препоръчителни и за хората с сърдечни заболявания, те също така активизират работата на бъбреците. Ако искате да гледате още интересни видеа, последвайте ме.